Руси Хаджиев е български ММА боец и състезател по кудо от Бургас, който се утвърждава като една от най-перспективните фигури в бойните спортове. Той е новият европейски шампион по кудо, след като триумфира в надпреварата в Рим, побеждавайки световния шампион от Токио 2023 година. Освен това, Хаджиев е многократен шампион на България при мъжете в индекс 250. В ММА той също има впечатляваща кариера, с 3 професионални победи без загуба и успехи в престижни организации като Max Fight, Caged Steel и MMA Bushido. На 15 ноември 2025 година му предстои дебют в бойната верига One FC, където ще се изправи срещу непобедения японец Сея Мацуда 4-0. Двубоят ще се проведе в Банкок на легендарния Лумпини стадион. Хаджиев тренира под ръководството на Антоан Парчев и работи с екип, включващ Владимир Бяндов, Боян Дюкенджиев и Любомир Геджев. Руси Хаджиев се утвърждава като една от най-големите надежди на българските бойни спортове.